Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Zavya Rabun'un şirketi bunun için sunan Kristina Tavuk Karginano. Hadi bakalım kolegi la ver ton. Dodor, dodor, yodor, dodor. Yıllar la, dodor, dodor. Thank you.
на сватбеното тържество на Анифе и Стефан. Кумуват Ася и Радослав. Стъпей, пристъпей, булчице млада, стъпей, пристъпей, назад не гледай, че отиваш на друга къща, на друга къща при други хора, че се разделяш с мила майка, с мила майка и с мили татко. Леко пристъпей, булчице млада, леко пристъпей, назад не гледай. Уважаеми младоженци, драги кумове, родители, гости, добре дошли! Уважаеми младоженци, днес е вашият хубав, прекрасен слънчев ден. За вашата любов ще ви дари със сили, за да съградите здрав и щастлив дом. Нека вашия съюз да бъде вечен и благословен. За тази цел е необходимо да потвърдите вашето желание устно и пред вашите гости дали да открехнете вратата на вашето бъдеще. Вие, Анифе, съгласна ли сте да вземете за съпруг Стефан? Вие, Стефан, желаете ли да вземете за съпруга Анифе? Да! А вашите свидетели и кумове, Ася, потвърждавате ли тяхното желание? Да! Радослав, ви потвърждавате ли тяхното желание? Да! И се обичайте, защото живота не се измерва с богатство и пари, а с мигове като днешни, които спират дъха ви. Бъдете щастливи! А сега, по стар народен обичай, нека чакаме свекърбата да дойде, да захраним младото семейство с малки хапки сол. Thank you.
това време тези хапки трябва да се полеят с шампанско, бащата да отвори и да се подготви шампанското. Готово ли е шампанско? Че много и преседна на младоженците. Кажете на здрави първо с себе си и после с вашите кумове. Сега момент само за младоженците, който изпи пръв чашата до дъно, за младоженците става въпрос, той ще носи парите в къщи. На три обаче. Едно, две, три. Пийте, кой спи пръв чашата? Стефан. Стефан ще носи парите в къщи. А сега, вижте, замете чашата. Вдигнете ръцете си горе, хванете питката над главите си. Който чупи по-голямото парче от питката, той ще командва в къщи. Три! Я да видим. Е пак Стефан! Сега нека първият танц да бъде за младоженците. Това е музикален начин танц. За ваше добро настроение ще сте добри животе си да даме друг. Има и екстри. Принцесо моя, живе ти. За да ме гъняш тази пенсия. Să te vezi, ca și mie se. Peste me vreme tu mă aștept. O fără tine și Специално за най-добрите кръси.
крестнице, айде крестни. За тебе пенес, за да кивне. Без теб не мога, мила моя, обичам те много, много. За мен си всичко на този свят. За тебе пенес, за да кивне. Всички сте добри, но да пътя пари. Тя би е там, единствена, единствена, кръвица на света. Ечени, всички сте добри, но всички вас, тя би е там. Единствена, единствена, кръвица на света. Не мога, че бе ти, обичам те за винаги. Не ми искам, не не мога, да живея аз без те. Не мога, че бе ти, обичам те за винаги. Не искам, не да живея аз без те. И така продължаваме с кечерка Аргинона и Лахтоми. Девятка. И за пръсите на оркестра, трябва да ми да ми разбере. Айде, абе, чова!